Здравейте всички, Big Boss е тук с първия си клип изобщо някога създаван и игра с Денката 12 и ще играем CSGO и гличнах като ненормален. Денка, къде си? Горе съм в поето. Горе на черешата. Да знаете, че не съм много добър на играта. Не се сърдете. Забавняци. Що си взех тъпия пилешки? Браво бе, Денка, че какво правиш бе, ти уред ли си? Какви са тези килове тука? Да, 100 говено и влезнете. Къде са? Къде я знам? Мръдни бе! Ай, бидони! О, къвещо това молотов! То го праснах с пистолет. Помежду другото, здравейте и от мен. Денката 12. И ти ще правиш клип бе. Аз не правя клип в момента. Що? Еми, защото съм пич. Си много босъв, за да правиш клипове, така ли? Ще ме Аз извинявате съм, много, ако лаги много клипа. Ма така е. О, АВП Redline. Я, Денка, намерихте АВП-то. Дай ми го. Много искаш. Гръмнаха ме. Не. Yeah. It's the Nightlight Show. Денка, чак, къде си? Долю. Долю на спирката. Чакай ме! Бати, некъв го гръмнаха и то падна като круша. О, чакай. Приятел, не те ми излиза така, че обичаш. Кой е първи? Ми само там да покажеш на хората кой е най-добрия. Само там цъкни. Да бе, къиш, чакай. Айде, дабъл кил! Къде ми е трипъла? Трипъл! Не успях. Много рано. Ми трипъла някъде е Долю. Няма го. Денкача. Денкача е най-добрия. Не, аз нямам пари за оръжия. Нурт. Аз стигам да наръгам някой от все сърце. Стой да ме намираме! Не? Не, лагнах! Абе, искам си АВП-то, бе! Абе, ей, букук, върни ми АВП-то. Айде, бидони! Така, къде си? Оу! Кой го застреля? Sync Master Pro. Къден? Денка, ча, мъртъв ли си? Сега умря, видях. Сега умрях. Чакай, елан тука вляво. Вляво на спална се пада, вляво. Тука при тунелчето. Не, благодаря. Баси бидона. Успех, Ники. Мерси на теб. Взема 5-7. И аз си взех 5-7. Айде. Ела на Б. Айде на Б. Добре да ме мокни бе, ясно. Но защо всички на Б? Само аз съм на... Yellow, go A please. Yellow. Мале, брат, хвърлям флашки като на нормален са. Пух. Не мятай флашки, защото аз съм там. Споко бе, вече те флашнах, не се притесняй. Къде е бомбата? Ня да те козлодуйския. Бомбата на Б ли? Да, бързо Б. Бързо. Еми отивам. Хуй! Насякъде са Дени. Като хлебарки са.
Сейвам. Бегай! Айде, горска... горска заплаха, щях да кажа. Градска заплаха. Горска заплаха. Хора, има нов скин в играта, знаете, горска заплаха. Горска Ти ми заплаха. бял сама. Мръщи пръст на Здрасти. главата. Здрасти. Айде! Б като бидони! Дени Б като бидони. Мълчи са, защото е много важен мач. Да бе, знам. И на мен... И аз трябва да се ранкъпна, какво си мислиш? Аз съм сам на А. Има един, който заобикаля мид. Проверява. Ох! Б! Всички ли са бе? Не знам, един е само. Айде! Зад мен имаше някой ми хвърли граната отзаде. Да, има още един на Б. Трима са Б, бомбата е Б. Добре. Идвам. Браво, бих още един. Двама убих тука. Ти си лутба, момче. Брат, помощ на 5 хп бях. Зад пейката е, зад пейката е. Зад пейката. Не. Не. Оф. Аз тука само аз играм, ония нуп го Дени, я виж кой не е отгоре. Камо му се дразна. 2A3B. О, те играят с бот вече. О, това пак няма ги направи по-лесни, ако играят така самите те. Аз са толкова силни. Мале. Аса, нали? Наса. Чух изстрелите чак от бета. Какво? Как ще му бие бота така, бе? Аз го убих, не се притеснявай. Убийте ги. Не, някой ме цепи отстрани. Колко са? Браво, Крис са. Колко са там, бе? Аз още малко ще изляза от патрони. Дай са. Браво, бе, флашна се. Ево. Не съм се. Пазете бомбата. Паза я. Дай, слез долу, сега ще кажа къде ще са. Слез долу и влезе тук на кашона. Качи се вляво на кашона. Скок и контрол. Да бе, знам, не съм дъмбус. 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 Брат, ако бях дъмбус, нямаше да се казвам Big Boss TV, аз щях се казвам Дъмбос TV. Дъмбас. Чак. Вляво. Скъсно ми каза и то беше дясно. Да, бе. Да, де. Направи едно с две, Вова. Аз игра с пистолетче. Аз съм спид. Ела с мене на Къде? А. Айде. Hold up. Всъщност този нашия командир, който ни говори в радиостанцията, малко бърка. По-точно ние ще... На наши ни си иска никога да не сме се раждали, защото в момента ни рекват. Флеш! Горе са, приятел. Аз ще ги чекаля от стълбите. Оп, цепат. Денка, че ако си още жив, не знаеш, че хвърлям граната. Оп, някой ме стреля отстрани. Това... О, брат, то не го видях, реших, че то от нашите и седа и го гледам. Оф. Извинявай, Дени. Брат, седа и си го гледам, той си викам, той сигурно от Не, нашите. виж го. Бати нува. Саник. Брат, топа.
Гледай, той ще се самозапали. Здравейте всички, пак се върнах за втора част. Тук ще са няколко части, само на този клип казвам, само на този матч казвам ви. Сега снимаш ли? Да, пак снимам. То всъщност не е само защото не ми е пълнен бандикам, ами има и настройка, може да си го направя на колкото си иска минути. Но трябва да намеря къде беше тази настройка. Какво всички отидохме тука, бе? Дени, аз мен не бе, моля те. Аз ще чекали от кухнята. Имам вече ново наименование на кухнята. Ми аз това му виках, не, аз това не му викам магазин, аз му викам кухня, не знам що. Брат, някакво на мапа видях какво стана. Чек. Излез и го ви моля, защото съм на 5 хп. Да бе, как? На 93 хп му взех. What? Брат, те ни рекват казвам. Това ще бъде сигурно най-лошото ми игра от 20 години. Ти на толкова не си, бе. Как не помниш ли студената война през 83-та? Да бе, като заговори. Между другото аз бях Нали помниш, че ме оцелиха с граната по главата и се замаях тогава? Не си спомням много неща от това. Аз бях този с гранатата. Предател! Ще нъргам задник. Брат, сега ще цъфна отгоре. Сега през земята ще разстрелям. Казвам. Ох, аз просто рушвам на те... Тука, чак. Дени, не излизай, хвърлям флаш. Добре, няма значение. Hold up! Hold up! Бомбата е на мидъл. Точно за беса се запъти. Почвам все пак като нормално. Извиняй. Ей го е, на бой. Вземи 50 демидж. Да бе, с пистолет. Бе, видях го точно когато тръгна. А може да не се блъскаме, пичаги. Аре бе, как? Не излизай. Или излез. Браво, Денка, чак. Тук дясно. Ляво. Да, убий ме! Не, аз му видях ръката в дясно. Лев! Сейв! Оф, той имаше и клещи тапака! Оф, леле, каква заухава работа! Направо не ми се говори. Брат, това верно е такива отбори винаги ми се падат с някакви такива нобари, брат, на които... А ти мога да ги съединиш клипчета? Така ли? Да. Ще им покажеш ли как? Nope. Сериозно? Погувам се. Мерси. Затова съм приятел с този Денкича. Ох! Смолк! От някъде, отгоре, откъде ме... Смолка му дай по главата, заклявам се. Горе са. Горе-долу има хора. Денкча, внимание, за тебе има пожар. Ох, откъде? Как ме застреля през стената? Как ми изобщо ме видя през стената? Басиш ме керините. Годе! Обърни се тук! На стълбите. То сега ще излезе. О, да! Това ми матрицата във въздуха. I can believe I can fly. Трябваше да ти изръмби с ножата, Да, така докато пада се забива ножа в главата ми. Да, брат. Брат, 7 от 30 мача те вече са ни били. Защо? Той просто завижда, че имам по-добър скор от него, ще го сега.
Не, наистина, той просто завижда, че имам по-добър скор от него. Сани! Обърни се, зад тебе! То не мога да учи. Вече са 1 в 1. Да, ама той е на 13 хп, а он е жив и здрав. Да, май жив и здрав. На колко? Уиваме. Hold up, да. Чак! О, да, вярно, изтече му времето. За миг реших, че то просто е умнял в някаква случайност. Hold up! Денката спектейтва. Към. Някой ни наблюдава, помежду другото. Кой? Да, има един зрител. Сники, бики, лайк. Ники пики лайк. Денка, не съм те виждал от Втората световна. Ох, къде са? Кой е то зад мене, бе? Ох, някой от някъде стреля. И аз се плаша при всеки един изстрел, който чуя се вече. Дени, идват за тебе, отгоре, от дупката. Абе, бе, добре, бе. Трипъл Ники. Браво, е. Денка, че гледай къде ме свали, бе. Ти ме направи предпоследен. Какво? Пъци, уби го! Трипъл кил, не. Аз ви спуках. Браво, бе! И даже и асистенция имам. Виждате ли какво става, хора? Възродих се от нищото. И някой отиде в нищото. Като Феникс. И ако говориш за мен е лошо, нали знаеш? Да, бе, сериозно! Живот с денката и след смъртта. Един живот, една борба. Да. Мисля, че hold up. Hold up! Бе. Къде са? Май са Б. I think so. Nope, they are A. Да, наса. Аре, бе, не мога... Абе, в CSGO да не би да са сложили стамина и аз да не съм разбрал, защото не мога да прескочи една стена, мъничка така, където мога само стъпа с крака. Напротив, ти си Сакатия. Защо стреляш? Саник! Кой се качи върху мен? Саник се качи върху тебе, май. Не. Къде е то, бе? Те са СТ, всичките са Т. Мерси, Дени. They are B, go B. Hold it. Make a move. Boom. Bow. What you gonna do now? Бъли са, Али са, какво са, къде са? На мит има един. Знам, видях. Бъс. Дясно, бе! Зад кажат, зад буса! Как не го видя? Не го видях! Това вече не е плесно си слаб. Да си сляп. Аро, безръжите! Або безвръжди, бе! Поби го, бе! Поби го!
Дели, здравейте, пак съм Я ми дропни нещо. Върнах се за част трета. Drop, please. Какво ти дропна? Drop, please. Drop, please. Той аз нямам пари, какво ти дропна? Ох, не мога да се кача на това. Аре бе. Ох. От тук, брат, всичко се вижда. Его е зад кашоните отида. Я ела след да ме пуснеш, защото аз не мога да се кача. Бе, виж колко е лесно, гледай сам. Паркор. Паркор. Паднах. В удобната сме се наредили тук с 7, с 5-7. Мега паркор! Успях. Ох! Защо? Зад вратата единия си е показал ръката. Дени, не се показвай. Браво, задник. Денката като някаква сянка, появява се, убивате и пак изчезва. Макар че си гледай патрони, ти можеш 27 патрона. Не знам. Скочи му на това. Вижи на стълбите, че то може да те заобиколи, да те найфне. Брат, виж стълбите. Няма час. Ох! Да, залагай. Те, брат, вече загубиха, а то си сети да залага. Виж таблиците, имам 2 звезди за играч на матча, на рунда. Браво. Не, хвалих си, емката ще ми я... Никой да не ми я пипа, че... Ох, бате, всички пак зарязахме бота, ела с мене. Не, аз съм на... Къде са? Дени? Тихо. Сериозно? О, те са. Трипъл. Браво. Четири кила, приятел. На последния му праснах черепа. Аз ви кера играта, приятели. Да, видях. Денка, волтни не. А? Волтвай не. Омага, това е било таблета на Марти. Talking Ginger. Котката, тъпата котка. Хора, ще ми извините за страничния шум. Ще паузирам за малко видеото и ще се върна, ако се случи нещо интересно. Добре, тук сме. Установихме, че всъщност те са отишли Б, а ние ги чакахме сигурно вече няколко секунди на А. Ох, кутка, как?
Това смешно ми стана. Няма шанс. Няма шанс, Макса. Скри се при цветето, никой няма да те забележи. Никой да не обръща внимание, Денката си чисти чершафа. Не чершафа, черджето. Ще ми извинявате, ако нещо много гадно се чува звуковете, но не съм на слушалки и... От елата е бе пак. Ела на бе. Мамо. Нали са? Да, май. Чакай, ще заобиколя на Б шорта, да поспара това. Имаше един тръгнах да го коля. Да. Мамо! Мамо, изчакай! Още малко му остава. Брат, този матч ми е много зле представянето, изобщо не им завиждам на те, че искат ме изгонят. А ние сме от един отбор и трябва да ме излагаш. Да, знам. Чакай, ще се качам за това. А? Аз викам, че се качам горе. Аз съм тук под тебе. А така, прикри ми се смок. Нека сянката ми отгърне. Май са на Б. Да. Аз ще отида от... Мисля, че няма никой тук, тръгвай по-добре. Оп, ето един излиза мидъла. Убиха го. Не! Зми ми ръката! Тапак. Не ти, тебе как ми вземаш ръпето на други, викам тапак, че те убия. Говореше го на мен, нали? Не! Мид. Брат, това до тук ми е третия клип. В смисъл, само на този матч ми е третия клип. Дени, Да. това знаеш колко... Това значи ще е 30 минути клипа. А? Това значи, че клипа ще е общо 30 минути. Да. Защо тият на АП ги редуват? Брат, да, знам, аз обаче си взимам помпа. Не си взимай, моля те. Брат, с помпата съм установил, че понякога съм доста добър с нея. Аз Мираж не я познавам много добре мапката. В смисъл, знам я като къде какво е, ама... Някак е по-голяма и има повече места, откъдето те да дойдат, докато на дъст е... Напротив. Намали да айде да изчакай малко. Нагоре на отфаса. Дени, горе на отфаса, ако си още тук при мене. На кое са? Тук при мене са, ето. И тук са. Да бе, къбе, колко пъти трябва, толкова... Горе са всичките са горе, Дени. Колко са? Двама, поне това аз видях преди да ме премести. Брат, те не умират и от помпа, разбираш ли?
Заколи го! Сега той ще го заколи. Пак сме тук. Не! Това път не стана. Тя го заколя. Хора, ще ми извините за телевизора. Ох, това заболя сигурно с гранатата. Аре, 2 в 1. То трябва да ги избие всичките. Трябва да ги... Кемп, wait! Мастер Про. Ти трябва да обсели, бе, да обсели! I need to shut up. You see what I did? You see what I did? Fucking piece of cunt. О, Денката, ти имаш 3 звезди, бе. Добро утро. Ръшей! Аз ще ги ръшна отгоре. Еми аз отгоре. Оп! Аз брат, че им забуча ножовете в главата. Е така. Хусу! Брато, те как мога да коля всичките? Как мога да коля? Просто явно се падаш на такива, които не се оглеждат, точно като тебе. Ти ръшваш в една посока и малко се оглеждаш. Напротив, аз се оглеждам. Ама има мачове, в които и забравяш да се оглеждаш просто. Защото ми е много напрегнато. Ох, ето го това! Моля, остави ме на 10! Уби го в гръб, скочих долу и го уби. Какво? Вземи бомбата и бягай. Взех я. Бягай с ножка. Саник! И гледай да ходиш бавно, ако има някъде човек, да не те забележи. Откъде я знам аз къде има хора и къде няма? Аз съм на 23 хп, аз какво мога да направя, само като се покая, те ще ме убият на първо. И аз той скрит от колата до последно, тогава ще сложиш бомбата. Скри. Скри се. Клекни се. И чакай. Как? Добре, кажи ми, че той... Как то да не е шмекер? Кажи ми просто. Go A down. Go ей! Аз ще ги чакаля тука горе. Бебе! Беге! Ох! Сори. Чакай, сега ще издам да знаеш. Забележи, гледай как съм стъп. Са ръшвай. Ей го е. Ето го е, много. Hold up! Браво бе, Денкача, браво бе, това исках вира от тебе бе. Ти си човека, Дени, ти си човека, казвам ти. Plant, please. Аз ще се кемпна. Не на всички можеш да се покатериш. Само на това пред тебе, на това пред тебе можеш да се покатериш. Plant! Къде е? Нямам никаква идея. Виж стълбите. Тук дясно ляво. Аре, плантва това е. Плантва бе! Чувам изстрелите. Ей го е. Дева! Аз пак играя еко, защото нямам пари. Нема паре, действайте! Аз отивам... Може би- Аре бе.
Зарязах си глока катакомб. Не, аз ще си взема катакомба, че отдавна не съм правил килове с него. Ох! Стига бе, оставате, всеки път ми взимате по един демидж с тези гранати. Сега съм на 99. Аз съм 99 армор. Слепок, педерас. Ники, ела ме буснеш бързо. Звъни. Ники, ела, върни се. Върни се. Връщам се, ама чакай. Ало. Добре, върнах се. The bomb has been fused. Записваш ли? Да, записвам, просто бях паузирал за малко. Че получих обаждане от анонимасите. Ръшери. Не, don't rush going. Down. Гледай го толкова хвърля назад флашката. Добре, че бях Добре, че бях навел надолу и не я видях. Няма да ще са 7. Няма. Але, много ме заплаши. Дени, пази ме! Падемче! Бремче! Че, трябва да си взема оръжие, че нямам. Айде, имам М4. Едно С. Спринглег. Ръшери again. Айе, всички ръшквате. Айде! Айе! Кой иска му взема деми с гранатка? Какво? Урсуко? Знаеш, а ти ще ти взема черепче с стек 9. Това по заслепих ли те? Не, бях много близо до тебе. Стига ме, Дени! О, не ми взе нищо. Стига ме, Дени! Вземи си. То пак! Изпроси си, да съжалявам. Бате, виж аз колко деми... Аре, Не ме убивай, не ме убивай! няма да те убия. Не ме дразниш много. Оп, видя го къде. Къде? Не, сторил ми се, това е бил нашия. Или е бил техния преди да са го застреляли и преди да останал това Дени, ела при мене, ела тук при мене. Дени, ела при мене, бе. Ела виж какво става. Как е, бе? И го е! Не мога да го убия, бе. Ей го, умири, бе. Умри, бе. Ох, и аз убих. Hello, Kitty! Късър! Мазен късър! Какво? Кога? Как? Къде? Защо? Това не е възможно, брат. Ми не е. Как докато ние му викаляме ще дефюзне, бе? Ние сме най-големите дъмове с тебе, казвам ти. Go away! Боже мой. Какво? Напротив, по-важно ми, особено като е от 7:30. Не. Какво те поправя? Пук. Дени, изчакай, не ръшва, идвам. Дени, зад нас! На нашия спаун има един. Да, тия подката, Ленина! Ходи си ми бомбата! Браво, бе! Дай в дядо! Аре, то не умира ли, бе? Много уидер, ей!
Бати толкова яде, бе! Това останал като стомана. Уили космос. Хора, познайте какво, поздравявам всички, че издържахте този клип, загубихме. Не мога да повярвам. Добре, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал, ако ви е харесал, се хващам на бас, че дори няма да съберем и един лайк. Вижте канала на Денката, долу в описанието и до следващия път. Чао!